Благословен Бог наш, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Ние грешните и смирените усърдно сега да се придържем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смири се над нас и ни помогни. Побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе едничка надежда имаме. Богородице, ние недостойните няма да мъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би престояла да се молиш за нас, кой би ни избавил толкова беди? Кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите ръби от всякакви злини. Милосердие двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющи се на Тя да не погибнем, но да избавим се Тобою от бед. Ти си спасение, рода християнского. На Господа да се помолим: Господи, помилуй. И ако свята си Божи наши, Тебе слава усилаем, Отцу и Сину и Светому Духу, нине и присно и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. За да се удостоим да изслушаме Светото Евангелие, Господа Бога да молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрост прави да застанем да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички и духови Твоему. От Иоанна Богослова Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В оно време възлезе Исус в Иерусалим. А в Иерусалим при очи порти се намира капалня по-еврейски наречена Ветезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен време на време се зажи в капалнята и раздвижваше водата. И който първо влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. С душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този честен дом и за уния, които живеят в него, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За високо преосвещение наш митрополит Киприян, за честното презвитерство, за диаконството в Христа, за целия църковен клир и народ, Господу да се помолим. Господи, помилуй. Затова се
град, село и страна, и уния, които с вяра живеят в тях. Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тая вода, чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, Господу да се помолим. Господи, помилуй. Като си спомним заедно с всички свети, Пресветата, пречиста, преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други го и целия на живот на Христа Бога да отдадем на Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и през всички векове. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които ти се молят, и прати Твоя Свети Дух, та да освети тая вода. И дай на приемащите Твои раби примахване на страданията, прошкане грехове, изцеление от Бог и освобождане от всяко зло, а тъй също затвърдяване в свещание на дома им, очистване от всяка сквернота и прогонване дяволското коварство, защото е благословено и прославлено пречестното и великолепно име Твое, на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и във веки веков. Амин. Мир на всички и духови Твоему. Преклонете главите си пред Господа. Тебе, Господи. Господи, Ти, който благодат се кръстиш в Йордана да осветиш водата, наклони ухото си, чуй ни и ни благослови всички нас, които чрез прекланянето на своята шия ознаменуваме нашата рабска покорност, удостойни чрез пречищанието състава да се изпълни своето освещение и да бъде то за нас за здраве душата и тялото, защото Ти си нашето освещение и на Тебе въздаме слава, благодарение, поклонение, с безначалния Твой Отец, Свети Евангелие, животворящ Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на съпротивния даруй и Твое сохраняй, крестом Твоим жителством. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним падем пред Христа нашия Цар и Бог, дойдете да се поклоним падем пред самия Христос нашия Цар и Бог, който живее под покрива на Всевишния, Той обитава под сянката на Всемогъщия и казва: Господу, Ти си мое прибежище, защита моя, Бог мой, комуто се уповавам. Той ще те избави от примката на овец, от изтребителна пораза, с перата си ще те осени и под крилете му ще бъдеш на безопасно. Щити ограда неговата си истина. Няма да се оплашиш от ужасите нощем, от стрелата, която лети денем, от ходещата в тъмата язва, от заразата, която опустошава попадне. До тебе ще паднат 1000 и 10 000 отдясно на тебе, но до тебе няма да стигне нищо, няма да се приближи. Само ще гледаш с очите си и ще виждаш от платата на нечестивците, задето ти каза: Господ е мое упование, Всевишния си избрал за Твое прибежище, зло няма да ти се случи и язва няма да се приближи до Твоето жилище, защото ще заповяда на ангелите си за тебе, да те опазят във всички Твои пътища. Ще те понесат на ръце,
да се не спънеш о камък с ногата си, а спида и Василиск ще настъпваш, лъв измей ще тъпчеш. А задето той ме възлюби, ще го избавя, ще го защитя, защото позна името ми. Ще повика към мене и ще го чуя. С него съм в скърби, ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дълги дни и ще му яде моето спасение. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Бог е Господ и се яви нам. Христе, както с Твоето влизане в дома на Захея стана спасение на Твоя дом, така и сега, чрез влизането на свещените Твои служители, а заедно с тях и на Твоите свети ангели, дай Твоя мир на този дом и милостивно го благослови, като спасиш и просветиш всички, които ще живеят в него. За да се удостоим да изслушаме Светото Евангелие, Господа Бога да молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премъдрост прави да застанем, да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички и духови Твоему. От Лука, Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. По това време Исус влезе в Ерихон и минуваше през него. И ето някой си на име Захей, който беше началник на митарите и богат човек, искаше да види Исуса, кой е той, а не можеше от народа, защото беше малък на ръст. И като се затече напред, покачи се на една смоковница, за да го види, защото щеше да мине оттам. И Исус, като дойде на това място, погледа нагоре, видя го и му каза: Захей, слез по-скоро, защото днес трябва да бъде у дома ти. И той бързо слезе и го прие с радост. И всички, които видяха това, зароптяха и казваха: отби се прегрешен човек. А Захей застане му и рече Господу: ето половината от имота си, Господи, давам на сиромаси. И ако от някого нещо съм взел несправедливо, ще отплатя четворно. Тогава Исус рече за него: днес стана спасение на този дом, защото и този е син на Авраам, понеже син човечески дойде да подири и спаси погиналото. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Словина? Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим Ти се, чуй ни помилуй. Още се молим да изпрати Бог своето благословение над този дом и над своите раби, Стоян, Славина, Стоян, и на уния, които ще живеят в него благочестиво, и да им проводи своя ангел милостив, предпазващ и запазваш ги от всяко зло и наставляваш ги към проявление на всяка добродетел, и да изпълнят светите Христови заповеди, и за да се запазят от глад, пагуба, земетръс, потоп, огън, меч и нашествие на другородци, и от всяка съпротивителна рана. Да им дарува здраве, да ги огради с дългоденствие и във всичко плодородие. Всички да кажем: Господи, чуй ни и помилуй. Още се молим за всички братя и за всички християни. Чуй ни, Боже, Спасителю наш, упование на всички, които са по всички краища на земята, и на уния, които са далече в море. И милостив, милостив бъди владико към нашите грехове и ни помилуй, защото си милостив човеколюбец Бог. И на Тебе славата въздаваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, който си благоволил да влезеш под покрива на Захея и си станал спасение за него и за целия му дом, сам Ти и сега пази невредими от всяко злотия,
които са пожелали да живеят тук и които чрез нас, недостойните ти, принасят молитви и просби, благослови тях и това жилище, опазвай винаги живота им от злоумисли и им давай в изобилие чрез Твоето благословение всички Твои добрини за полза, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния Твой Отец, Пресветия Ваги, животворящ Твой Дух сега и винаги, и во веки веков. Амин. Мир на всички и духови Твоему. Преклонете главите си пред Господа, Тебе, Господи. Владико Господи Боже наш, който живееш във висините, наглеждаш смирените, който си благословил дома на Лавана при влизането на Якова, дома на Пентефрия при влизането на Йосифа и дома на Аведара при внасянето на Кивота, а в дните, когато дойде в плът Христос, нашия Бог, си дарувал спасение на Захеевия дом. Сам благослови и този дом, а уния, които ще живеят в него, огради с Твоя страх и ги запази невредими от съпротивителните сили и им направи Твоето благословение от висотата на жилището си. Благослови и умножи всички блага в този дом, защото в Твоя е властта да ни милваш и спасяваш, Боже наш, и на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Святаго Духа сега и винаги, и във веки веков. Амин. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Господи Боже наш, погледни сега милостивно към молитвата на мене, смирение и недостоен Твой раб, и изпрати благодата на Пресветия Дух върху Той елей, да го освети, за да служи за освещаване на това място и на вдигнатия на Него дом, и за прогонване всяка вража сила и сатанински замисли, защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко, и затова на Тебе слава отправяме, на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги, и във веки веков. Амин. Сега трябва да вземи купичката и да минем на по-късно първо ставите. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин.